И здравейте ми, драги приятели! Аз съм Сашо, а вие отново сте с моя канал. И днеска съм решил да направя ревю на Майнкрафт филма. Сигурно се чуете защо слагам тези чула. За да изглежда момент, макар и изобщо да не съм. И така, приятели, преди да започнем, не забравяйте, разбира се, да смажете лайка, да се абонирате за канал с камбанката и така. Майнкрафт филма, да ми прече, че ги махна. Майнкрафт филма излезна съвсем наскоро, 4 април, макар да не е много скоро. Един от най-скорошните филми. Значи, в Майнкрафт филма участват доста популярни хора, като Джейсън Момоа, който играе във всички филми на Аквамен главната роля, самия Аквамен. И Джак Блак, който играе в много филми, музикант, като цяло човек, който всички го знаят. Озвучавал е Баузър в филма Супер Марио. И точно заради това са го повикали за известна игра. Майнкрафт е една от най-популярните игри и най-хубави според някой. Тя може да играе както от телефон, така и от компютър. Чул съм от приятели, че от компютър е безплатно, от телефон обаче си плаща. Да. И така, приятели. Филмът е доста як, гледа го в кината. Може още даже да го гледате, защото нали знаете, че ако един известен филм се пусне по кината, се пуска за дълги месеци. Примерно Миньоните 4 ги пуснаха миналата година и в някой месец тази година свършиха да ги дадат по кината. Бе, много. Чакайте, че съм сополясал. Да, като цяло да. И така. Сега, заслужава ли си да го гледат? Истината е, да, заслужава си. Макар и да не е едно към играта, поне нещо. Да, поне нещо. Става много хубави ефекти, като цяло хубаво. Сега, обаче има един проблем към филма. Не са викнали перфектният актьор да играе Стив. Защото Стив, както знаете, не е толкова тлъст. Джак Блек не се обижда и перфектен актьор си. Но в смисъл, хубаво е да си тлъст, защото ще оцелееш. Не да знам къде ви мисля. Да бяха викнали някой по-слаб актьор. Не знам защо, ама наскоро гледах филм с Хю Джакман и си мисля, че той е перфектен човек. Да, перфектен. Но аз може би имам идея, защо всъщност са поканили Джак Блак, а не примерно актьор като Хю Джакман. Защото истината е, че Джак Блак има много общо с видеоигрите. Както ви казах, озвучава е Баузър във филма към хубавата игра Супер Марио Брос. Има песен, която се казва Видеогейм, така че сигурно заради това са го викнали. Защото е човек към видеоигрите. Сега, нямам точна информация дали играе за бога Майнкрафт, ама айди. Ръцете са ми слаби, знам. Ям, ама нищо не става. Така. И сега, на компютъра си, още даже не съм го отворил, но ще проверя колко му е оценката в IMDb или там дете се нарича шоуния сайт. Половината от вас може да не го знаят, но аз го знам. И сега заедно с вас ще проверявам, няма да отрязвам частта, как го такова. Така, нагласих си телефона, 1058 е и опа, И сега, тук няма парола версия, защото това е предишния. Това е. Хора, не гледате. И сега, отиваме в Google, написваме Майнкрафт. Ето, Майнкрафт Movie, веднага ми излиза. И сега искам само да ви покажа актьорския състав. Джейсън Момоа, както казах, популярен актьор. И като цъкнете на него филми и телевизионни предавания, както виждате, той участва в Аквамен главната роля. Ема Майер, всъщност не аз знам, ама тя участва в Майнкрафт филма, някакви други Angry Birds стари, който ще го дава 2027. Ето още един спойлер. Джак Блек, филми.
Начо Либре. Кунг Фу Панда. Това не е игра всъщност. Джуманджи е игра, мисля, че. Като цял Джак Блек е доста популярен актьор. И певец, има си музикална група Tenacious. Добре, другите актьори няма да ви ги показвам. За сега само Джейсън Мо и Джак Блек са най-популярните. Хайде бе, затваряй се тъпо нещо. Майнкрафт филма и сега ще го видим и в IMDb. DB се казва, значи ето този сайт тук. Да. И сега 5,7 от 10. Ама аз разбирам защо му е такъв. Чакайте, и аз да го рейтна. Ще го рейтна с 10. Не, по-скоро 9 звезди. Рейт. Значи хора. Тази част ще... Ами хора, както виждате, изобщо не става. Няма как да такова. Но хора, иначе 5,7 за новоизлязъл филм е добре. Мисля, че не съм чак такъв филмов критик. Много филми ми харесват, не мога хейтя. Добре, значи чакайте да сменим на български, ние все пак сме българи. И то няма български. Какво друго да очакваме. И така. И тук сега, понеже аз не разбирам, сигурно и вие не разбирате английски, ще го преведеме в преводача. Ето го преводач. И от английски на български. 4 нещастници внезапно са изтеглени през мистериозен портал в страна кубична страна на чудесата, която процъфтява от въображението, за да се върнат у дома. Те ще трябва да овладеят този свят. Докато се пускат в мисия с неочакван експерт майстор хора. 4 нещастници. Боже мили. Добре. И така хора. Иначе си заслужава да гледате филма. Не че не си заслужава си. И така. Сега е време да уточним друго нещо. Един въпрос да уточним. Ще има ли Майнкрафт филма 2? Вече работят по него хора. Ако застанали до края на кината, сте видяли Алекс, която също е в играта. Кое значи ще има Майнкрафт филма 2? И сега от някой сайт, чакайте пак да ви... О боже! И сега в някой сайт ще прочетеме Майнкрафт филма 2. А Майнкрафт муви 2. Тук са правили някакви фалшиви тизър трейлери. И сега Well There Be Minecraft 2. Ма не, тук не искам. Много, какво пише? Хора, не знам дали стола ръце. Надявам се, всички искаме Minecraft филма 2. Сигурен съм. Абсолютно съм сигурен, че искате Minecraft 2. Абсолютно съм сигурен. Добре, така. Друго преводач, обичайните неща. При скоростно пътуване до студиото в Стокхолм, IAG нещо си, попита за възможността най-продаваната игра на всички времена да получи продължение. Не хора, не е това. Това не е за филма. How many Minecraft movies? Lego Minecraft. Хора, тук не знам. Хора, честно казано, нямам информация дали ще има Minecraft 2. Minecraft, ето хора, намерих сайт. Тук мога да си го преведа на български, което е супер. Translate, да. И сега. Филмът Minecraft Movie от 2020 пренесе цялата креативност и вълнение от играта на голем екран. Но ще има ли някога Minecraft Movie 2? Базирана на видеоигра от заглавието, която стартира през 2009 Minecraft Movie. Взе почти неограничените възможности на пясъчник играта и създаде история около играчи от реалния свят.
които биват засмукани в измислената вселена на Майнкрафт. Докато мнозина бяха скептични, че един пълнометражен филм някога би могъл да даде справедливост на играта Minecraft Movie, доказва, че продължаващата любовна афера на Холивуд с интелектуалната собственост върху видеоигрите все още е силна. Въпреки, че отзивите за филма не бяха впечатляващи, аз лично много харесах, не знам за другите, със сигурност е по-добър от катастрофалните филми за видеоигри, които студията създаваха през предходните десетилетия. Основан от звезден актьорски състав, включително, както ви казах, Джек Блек и Джейсън Момоа, именно игривата и въображаема енергия на Minecraft Movie компенсира някои от най-фрапантните му недостатъци. Освен това, адаптацията на видеоиграта има шанс да се превърне в истински блокбъстър. Това означава, че продължение не може да изостава твърде много. В момента е само въпрос на време преди да бъде обявена Minecraft. Тук пише последно, не искам. Филмът за Minecraft не е потвърден, още защото все пак той наскоро е излязнал. И така. Мисля, че филма Minecraft доста си заслужава да го гледате. Ако не се лъжа, ще излиза и в платформите, ако не се лъжа. И така, приятели, заслужава си да гледате филма. И така. Слагам си очилата. И ви казвам едно чао. Не забравяйте да се абонирате за канал с камбанката, да ударите по един мощен лайк. А сега ви казвам между другото, тук ще ви излезе да се абонирате за канал с камбанката. Тук ще ви излезе следващото видео, което да гледате, пък под него плейлиста топ класаци. И ви казвам много голям чао.